Здравейте, казвам се Джулиана Дичева и днес искам за първи път да ви представя моята прогноза за 15-минутна графика на биткоин спрямо тетер. Като ето можете да видите, че аз съм направила от 6 сутринта до на другия ден 6 сутринта. Т.е. както казах, за следващите 24 часа. Тази графика може да ви е изключително полезна, ако желаете да трейдвате днес. Ето, например, днес е подходящо, ако желаете да влезете в дълга позиция, т.е. да закупите биткоин, тъй като цената му ще достигне до изравняване с предишния връх около 94 400. Така че можете още сега да влезете в дълга позиция и както виждате от самата графика, аз ще ви оставя още малко време да я разгледате. Днес, т.е. в следващите 24 часа, цената ще се дигне доста. Така че, ето, разгледайте и ако това видео ви е било полезно и от полза, моля, харесайте, абонирайте се, за да може за бъдеще да ви излизат още от моите видеа и да знаете всеки ден, още от сутринта, какво ще бъде движението на биткоин за следващите 24 часа. Това е изключително ценна информация. Ако смятате, че моите прогнози са удачни и ви вършат работа, абонирайте се. Ако желаете да ви изготвя прогноза в друга часова графика, можете да ми напишете в коментар и ще се постарая следващия път да има прогноза точно в тази часова графика. Сега съм направила на 15 минути, защото може да свърша работа и на тези, които харесват да трейдват на минутка, на 5 или на 15, на по-кратки периоди. Също и 15-минутната графика дава и добър поглед и изглед за тези, които харесват да разглеждат нещата така в по-дългосрочен план, в по-голям мащаб. Така че мисля, че за 24 часа е абсолютно достатъчно да знаете какво ще бъде движението на биткоин. Знаете, че останалите криптовалути силно се влияят от биткоин, така че те просто са свързани една към друга. Тази е най-важната, така че ако знаете биткоина, ще знаете и всички останали какво ще бъде евентуалното им движение. Пак апелирам, абонирайте се, ще качвам всеки ден, всяка сутрин прогноза. Чао, чао!